Добър вечер, уважаеми зрители на Национална телевизия СКАТ. Здравейте, приятели на Здравословно. Днес сме 15 януари, половината на януарския месец вече премина. Ще направим едно предаване за един проблем, който напоследък всяка сутрин тези, които гледат телевизия, разбира се, срещат като проблематика в ефира, а това са именно фините прахови частици, въздействието върху организма. Нека да започне рубриката Академия Здравословно. Можем да покажем първия слайд. Всеки ден виждаме подобни изображения, които представляват различни региони на градовете, в случая София, с концентрация на фини прахови частици. Зелените полета, зелените точки, са тези, където няма наднормени концентрации на фини прахови частици. Колкото цвета става повече от жълт към червен, това означава, че регионите, тези райони, където са съответните оцветени точки с червено и с жълто, са по-замърсени. Преди обаче да поговорим малко за фините прахови частици и какво е въздействието върху организма, искам да кажем няколко думи за състава на въздуха, който ние дишаме. Атмосферния въздух. Въздухът около нас е смес от газове, от които в най-голямо съдържание се намира азотът. Както виждате, 78% от атмосферния въздух е азот. Следващия елемент, който най-често се среща във въздуха, това е кислорода, който е изключително и важен за организма при дихателния процес. Той, забележете, 21%. Много хора си мислят, че всъщност кислорода е най-висок процент в атмосферния въздух. Както виждате, не е така. Азота е най-концентриран. След това идва кислорода. Кислорода и азота, забележете, уважаеми зрители, съставляват 99% от състава на атмосферния въздух. Около 0,9% се дължи на един газ аргон и другите 0,1% се съставляват от газове, най-различен състав на газове. Въглероден диоксид, метан, водород, двуазотен оксид и така нататък. Какво представляват всъщност фините прахови частици? Ето тук на още една схемичка, още по-ясна. Състава на атмосферния въздух. Азот, виждате колко много, голям процент от атмосферния въздух има азот, кислород 21%, запомнете този процент, кислорода е 21%. И други газове, те са около 1%, като 0,9 за аргона и всичко надолу 0,1 са за други газове. Забележете, уважаеми зрители, откакто Земята съществува, разбира се, откакто атмосферата е с константна величина, тъй като при зараждането на Земята преди около 4 милиарда години, тогава не е имало атмосфера, тя постепенно се образувала, но да кажем от няколко стотици милиони години, атмосферният въздух, общо взето, има този състав. Забележете. Нашата Земя има възможност чрез своите екосистеми
да регулира постоянно този състав на атмосферата. В противен случай, ако кислорода намалее примерно 20 или 19%, или се увеличи 22 или 25%, азота намалее, другите газове примерно претърпят промени, тогава живота на Земята няма да е съвместим. Представете ли си каква фина настройка и какви фини механизми има нашата планета за регулиране на въздуха и поддържане на въздуха в едно постоянно състояние, константа, за да съществува живота. Разбира се, алвеоларният въздух или този въздух, който ние поемаме при вдишване, променя състава си в белия дроб, като парциалното налягане на кислорода и въглеродния диоксид се променя в зависимост от дихателните движения и нуждите на организма. Но общо взето, дихателната система при хората и при животните не би могла да съществува, ако нямаше такъв състав на въздуха. Повтарям, кислород 21%, азот 78%, общо 99% и само 1% за други газове и други съставки във въздуха. Така, връщаме се на основния проблем – фините прахови частици. Ето ви един изглед от град, който е замърсен много често, примерно този, който пътува, когато слиза от Стара планина по магистрала Хемус или обратно, когато слизате от по магистрала Тракия към Софийското поле, можете да видите такава картина, особено в сутрешните часове. Кои са предпоставките за образуване на висока запрашеност и фини прахови частици? Фините прахови частици са микроскопични, твърди или течни вещества, суспендирани в земната атмосфера. Условията, при които се образуват фините прахови частици и въобще високата запрашаемост на атмосферния въздух, са няколко. Те се дължат на чисто атмосферни причини, най-често в студените месеци, декември, януари, февруари, когато, специално за България говорим, в София, когато, да, може да дадете малко, да, когато в на нашата географска ширина се разполагат продължително време антициклонална, има антициклонална дейност, антициклон. Тоест ясно време, но студено. Тогава в котловините и градовете, които са в тези котловини, като София и страшно много други градове, например, ще дам пример и Кюстендил, защото там съм бил по разпределение и знам, че цяла зима в Кюстендил, почти цяла зима има мъгла, защото е в котловина. И когато е ясно времето и има температурна инверсия, се получава конденс, въздуха изстива до земята, тъй като земята е студена, и се образува тази мъгла. И ако няма никакъв вятър, а най-често това се случва през декември и януари, тъй като се разполагат на нашите географски ширини обширни антициклони, тогава човешката дейност вече се примесва с тези предпоставки от атмосферата –
и въздуха започва да се замърсява. Кои са основните дейности, които могат да замърсат въздуха? Човешката дейност. Нека да погледнем пак слайда. На първо място това е изгарянето на продукти и боклуци на открито. Също изгарянето на течни горива и твърдо гориво, въглища и дървета в печки и в домовете на хората, които са на твърдо гориво и, разбира се, на открито. Много често, все още в много от ромските махали ще видите, че се гори на открито най-различни неща, за да се стоплят хората. Това е изключително вредно и вече забранено от българското законодателство. Ще кажем няколко думи и за това. Но това са дейностите, които замърсяват изключително много въздух. На второ място, това е промишлеността и емисиите, които изникват, които всъщност се отделят от промишлените, от промишлената дейност. На трето, и не бих казал даже равностойно с другите, това е автомобилното движение, транспорта. Особено автомобили, които нямат катализатори. Тоест по-старите коли. И тук дизелови. Забележете, дизеловите коли замърсяват много повече въздуха, отколкото бензина и газта. Въпреки, че и те замърсяват въздух. Но дизеловите автомобили най-много замърсяват въздуха. Дайте слайда. И тук обръщам внимание на политиците и въобще на местната власт. Знаете, напоследък има така активност по отношение на промяната на данъците, които ще се плащат от собствениците на автомобили. Като, разбира се, се въведе това, че тези, които карат автомобили, дизелови, стари автомобили, които не отговарят на съвременните екологични стандарти, ще плащат по-високи данъци. Твърде малко обаче, твърде малка е степента на увеличение на тези данъци. Напротив, по-голямо увеличението на тези хора, които карат по-мощни автомобили, над 150 конски сили, но покриват Евро 5 и Евро 6. И тук, като че ли, няма логика. Да, вярно, това са по-мощни коли, но те замърсяват много по-малко, отколкото една стара бричка. А на практика един такъв човек, който е похарчил много повече пари, за да си купи хубав автомобил, екологичен, ще плаща по-високи данъци, ако е над 150 конски сили, отколкото някой, който има една бричка, да кажем с 60-70 конски сили, от преди 20 години, която като запали двигател и зад нея остава едно кълбо дим. Това тук не е логично. И трябва да се мисли в тази насока. И да се стимулира населението, тези, които, разбира се, са потребители на автомобили, да купуват нови коли. Ама силно да се стимулират. Тоест данъците при тях да са много по-ниски, отколкото от другото. Защото автомобила, транспорта, дизеловото гориво и дизеловите коли, автобуси и така нататък, наистина замърсяват изключително много въздуха в градовете. Въздуха в София
е изключително замърсен поради географското разположение, особено декември и януари, както казах, и много интензивният трафик вече на глава на население. В София има над 1 милион автомобили, повечето от които са коли, които са на 10, 15, 20 години. Една много малка част, около 7-8% са нови коли. Всичко друго е стари коли, които замърсяват много, предимно дизелови, забележете. Затова трябва да се стимулира населението за покупка на нов автомобил и то, разбира се, бъдещето е електроавтомобили. Електромобили. А не с дизелов гориво или бензин. Включително и метановите уредби и газта също замърсяват, забележете. След малко ще говорим за това. Ето вижте какво дишаме. Ето е София. През декември и през януари. Това е ежедневна картинка. Исках да кажа няколко думи за атмосферата, за да разберем по-ясно как се разпределят съответните замърсяването в пластовете на атмосферата. Знаете, че атмосферата се дели на няколко слоя. Това е тропосфера, стратосфера, мезосфера, ионосфера. До 30 км височина се съдържа 95-99% даже от цялата атмосфера, от въздуха в атмосферата. Само 1% е над 30 км височина. Следователно, почти всичко, което всяка една човешка дейност или природна активност, след малко ще кажем кои природни феномени замърсяват най-много атмосферния въздух, се състои в тропосферата. Това е пласта атмосфера, който всъщност е първия, който има допир до Земята. Една от най-големите и най-значими активности, които не зависят от човека, а са чисто природни феномени, които замърсяват въздуха, това е изригването на вулкани и големи горски пожари, такива каквито сега са в Австралия. Вече е установено, че облакът от дим, който е в горните слоеве на тропосферата и в стратосферата, който се образува от горенето на горите в Австралия, вече заобиколи цялата земя, забележете. Това са изключително тревожни факти, защото те могат да доведат такива феномени, могат да доведат до чувствителни промени в климата, осезаеми промени. Например, установено е, че преди 65 милиона години за измирането на динозаврите и на големите животни най-голямо значение е имало прахта, която се е натрупала в горните слоеве на тропосферата и в стратосферата. В резултат на избухване сблъсък на метеорит в Земята. При тази гигантска катастрофа, която е надвишавала милиарди пъти атомната бомба на Хирошима, е избухнал огромен облаков прах от облак, който е покрил цялата атмосфера. Продължение на стотици, на хиляди години. Климата рязко се е променил, застудял е, растителността е загинала,
И в този процес, разбира се, това не е станало за една година, за много по-дълъг период, са загинали и големите животни, динозаврите. Това е установен факт. Човека е бозайника, който се е адаптирал най-добре към всички условия и природни, и разбира се от тази дейност, която той извършва. Но със своята дейност и със замърсяването на природата, човечеството на практика може да се самоубие. Рискува със своята дейност да предизвика такива трайни промени в атмосферата, че действително Земята да не може да компенсира със своите компенсаторни възможности и екосистеми да възстанови температурата и баланса между газовете в атмосферата. Затова започнах с това да ви покажа състава на атмосферния въздух. Защото една малка промяна само на съдържанието на азот или на кислород или на другите газове може да ликвидира живота. Това няма да стане, разбира се, за малко време. По-продължително ще бъде, но ще започне да се чувства и на първо място ще почне да се променя патологията сред хората, заболеваемостта. А каква е тя? Дайте пак. Установено е, че при висока запрашаемост, особено с финни прахови частици, след малко ще кажа какъв е техният състав, заболеваемостта при децата и при възрастните хора нараства неимоверно много. При децата, защото горните дихателни пътища на децата са по-къси и прахта влиза директно в алвеолите, в белите дробове на децата. Директно. Като референтни стойности се счита, че до 50 микрона частици, до 50 микрограма в кубически метър въздух е референтна стойност. Когато е над 50, това е вече значително замърсяване. И тези точки, които ви ги показах в началото, кафявите, жълтите, по-червените, това означава, че на тези пунктове измервателната апаратура и станции, която е разположена в София, са замерили многократно по-голямо замърсяване от 50 частици, прахови частици на кубически метър. Финните прахови частици са този прах, който е под 10 микрона. Той навлиза, този прах, в човешки организъм, въздуха през алвеолите, стига до алвеолите и на практика, особено когато е под 5 микрона, той е изключително вреден, защото поразява директно белодробния паренхим. А забележете нещо много важно, преди да направим паузата за новините, да не пропусна. Под 1 микрон е установено, че тези прахови частици могат да влязат директно в кръвообращението. След малко ще говорим, ще се опитам да направя връзка телефонна с професор Коста Костов и ще разговаряме с него, известния български пулмолог, по тези въпроси. Сега пауза. Здравейте отново. Говорим разпокъсано малко за финните прахови частици, защото материята наистина е много обширна и аз просто се чудя откъде да е подхвана. Но в момента се опитваме да влезем във връзка с един от най-известните български пулмолози, професор Коста Костов. Ако имаме връзка... Професоре, чувате ли ме? Да, чувам ви. Много се радвам. Здравейте и за много години.
За много години на вас и на вашите зрители. Желая ви здраве и щастие и много успехи в живота. Вие ги имате. Говорим днес за фините прахови частици и тяхното въздействие върху здравето. Вие като пулмолог имате ли наблюдение върху патологията, дали в тези месеци, когато се установява трайна мъгла, декември, януари, в София, в големите градове, особено които са в котловините, патологията се изостря? Абсолютно. Абсолютно. Фините прахови частици са тези частици, които са, да ги дефинираме, под 10 микрона. Микрона, да. Частици, които биха могли да навлязат дълбоко в белия дроб и да не могат да бъдат изкашляни обратно. Те имат определена норма. Тя е около 50 микрограма на кубичен метър. Забележете, през 2010 година излезе една наредба на Министерството на здравеопазването, една наредба, която гласеше, че и тя излезе в държавен вестник малко по-късно през месец юли 2010, която гласеше, че не повече от 35 пъти в годината тази норма от 50 микрограма кубичен метър не бива да бъде превишавана. Всеки един от вас, зрителите на програмата, може да си направи собствена сметка и собствено проучване. Колко пъти през изминалата година ние говорим за постоянното надвишаване на тези норми? Това 35 пъти е твърде малко. Да. Многократно. Многократно, вероятно 10 пъти по 35, ние сме надвишавали тези норми. И на вашия въпрос, ежедневно в моя кабинет, аз наблюдавам болни от бронхиална астма, хронична обструктивна белодробна болест, които идват при мен с изострена симптоматика. Ето днеска, например, от 10-те мои болни, които аз прегледах, 4 от тях бяха точно такива, които без инфекция, без някаква директна инфекциозна причина, те са при мен с многократно по-ниски стойности на функционалното изследване на дишането. С други думи казано, мръсният въздух, който дишаме ние в София, наситен с фини прахови частици, е най-първа причина за изостряне на хронични белодробни болести при непушачи. Да, точно така. Професор Костов, искам да ви попитам. Има данни, че под 1 микрон частиците могат директно чрез алвеолите, през алвеолите да проникнат в кръвообращението. Има такива хипотези, има такива научни проучвания. Да, какви са късните, какви биха могли да бъдат късните последствия за организма, особено като имаме предвид, че върху тези фини прахови частици, те могат да са натоварени по повърхността с най-различни вредни химически елементи, включително тежки метали, кадмий, олово и така нататък. Да. Вижте, тези частици, които са под 2 микрона, се наричат ултрафинни частици. Да. Ултрафинни частици. Те се буквално се атакуват алвеоларната стена, те директно влизат в най-периферната част на белия дроб и са основна причина за така наречената със тютюнопушенето хронична обструктивна белодробна болест. Тези частици няма връщане назад. Да. Няма никакъв вариант да бъдат отхрачени, никакъв вариант да бъдат изчистени от механичните и имунни защитни сили на белия дроб. И ако трябва да бъда по-така директен, след тютюнопушенето това е най-сериозната причина за увреда на белия дроб. Практически, живеейки в София, в централните части на града, е абсолютно, как да ви кажа, е страшна атака и страшно противоречие за здравето ни, за това, че ние не сме пушачи. Ние живеем в една среда, в която въздуха е толкова тежко наситен с фини прахови частици от всичко това, което се излъчва във въздуха, че практически става, става еднакво, риска е става еднакъв както за леки пушачи, така и за тези, които не са пушачи. Практически е безсмислено да говорим за непушачи в нашия град. Да, добре. Професор Костов, искам още да ви попитам нещо, което е много важно. С оглед на по-минала епоха в София, вие си спомняте, когато Кремиковци замърсяваше страшно много въздуха. Тогава имало ли е наблюдение върху
именно върху концентрацията на те фини прахови частици и въздействието върху организма, особено при деца и възрастни хора. Да, за тогавашните, за това време, в което са, и знаете как е, беше, някои от данните не бяха оповестявани, някои бяха закривани, да, да. Но мога да бъда с вас съвсем откровен. Абсолютно, да. Аз съм пулмолог от 88-89 година и през моята практика са преминали много работници, бивши в Кремиковци. Много малка, бих казал, незначителна част от тях са с здрави бели дробове. Да. През мен са минавали болни, които са били работници в Кремиковци, които не са били пушачи, забележете, с изключително тежки форми на хронични белодробни болести. Да. Много тежки хронично обструктивна белодробна болест с дихателна декомпенсация. Даже скоро се шегувах с един мой пациент и си казвам: Господи, дали има живи, болни, живи хора, които са работили някога в Кремиковци в онези години? Толкова съм скептичен към здравето на онези, които са работили в комбината. Особено тези, които бяха първа категория труд, които Абсолютно. Трябваше само 10 години да престояват Абсолютно. В тази среда. Да. Последен въпрос, за да сме полезни за зрителите. Да. Какво могат те да направят индивидуално, за да се предпазят? Да не си проветряват жилищата в наситените с прахови частици часове на деня. Така. Второ, да не излизат навън, особено ако са болни с хронични болести, да се разхождат по улиците. Трето, никакъв джогинг, никакъв спорт. Това е много важно, да. Да, никакъв спорт, безсмислено. Маските предпазват ли? Маските трябва да са специални маски. Трябва да са специални маски, са специални филтри. Тези обикновени маски, медицински маски, просто е безсмислено. Трябва да имате 10-15 маски в джоба, да ги сменяте през 3 минути. Нали разбирате? Не. Много ви благодаря. Професор Костов, ще дойдете в предаването и ще продължим нашия разговор. При вас е много приятно. Искам да ви подскажа, понеже сте музикант, пуснете Dust in the Wind на Канзас. Добре, непременно. Подходящо за... Непременно ще го направя. Аз още от сега ви каня на 30 април ще е промоцията на моята антология музикална и ви каня, допълнително ще ви кажа къде, но си запазете 30 април от 6:30 вечерта. За мен е удоволствие, лека вечер на вашите... Всичко добро, благодаря ви. Имам още няколко много важни неща да кажем, които, разбира се, с моето хаотично започване не бях концентриран и не ги казах. Всъщност, от 1959 година за първи път започва да се говори за тези фини прахови частици на един симпозиум в Йоханесбург, забележете, в Южна Африка. След това 1987 година вече се дава трайно определение от Американската агенция по опазване на околната среда на този феномен фини прахови частици. Понеже говорихме за тютюнопушенето, направено едно проучване в Италия, което доказва, че в една затворена стая, ако един човек запали една цигара, замърсява много повече въздуха, отколкото, забележете, ако има вътре една кола, която гори с евростандарт Евро 5 или Евро 6. Представете ли си само от една цигара колко много прахови, фини прахови частици се замърсява въздуха в домашна или работна среда? Затова говорим за пасивното тютюнопушене, колко е вредно за околните, да не говорим за самия пушач, който вдишва директно тези нокси. Така че тютюнопушенето действително е един от факторите, които най-много замърсяват околната среда, въздуха, работната среда и, разбира се, най-много вреди и на здравето, като имаме предвид какъв букет от вредности ежедневно ние поглъщаме. И това, което каза професор Костов, изключително важно. Тези, които карат колелета, които ходят по фитнес, тичат по улицата, когато е мъгла, когато е замърсен въздуха, не го правете, защото вдишвате много повече вредности. Много повече вредности. И е много по-вредно за вашето здраве, отколкото ако пасивно вие си седите по-кротко вкъщи в тези зимни месеци и така спазвате някои елементарни правила, както той каза, за които, които имат изключително голямо значение. Още веднъж да повторя законодателството в България. Наредба номер 12 на Министерството на околната среда и водите от 2010 година определя нормата
и концентрацията до 50 частици в кубически метър въздух. Над това вече има значително замърсяване. Като средноденонощната норма, въвежда се и такава, за опазване на човешкото здраве е 50 микрона. Да не бъде превишавана 35 пъти, както каза професор Костов. През 2000, от 1 януари 2020 година, влиза нова норма, средногодишна норма за опазване на човешкото здраве, която представлява 20 микрона, нали? И тя започва да се прилага от 1 януари тази година, 2020. Изключително важно е, защото ако се спазва законодателството, действително можем ние хората да направим и, разбира се, с помощта на общинските власти да се направи така, че въздуха, който дишаме в градовете, да е по-чист. Това така завършваме днешното предаване и съм изключително изкушен, защото преди около 25-30 години аз направих една песен, когато София беше изключително замърсена из дупки и със страхотен прахоляк, точно по този въпрос. Затова ще ми позволите да я пусна и да я чуете. Слушайте текста хубаво и гледайте картината. Благодаря. Ще се видим другата седмица. Всичко добро ви желая. С импулс за нов живот. Всяка сутрин се усмихвам и започвам моя крос. Тичам дълго без да спирам, а съседите ми спят. Стреса може би купирам и се чувствам все по-год. Защо не дойдете и вие с мен? Да, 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 рано сутрин е магията на всеки ден. Муркам в града, а там коли и автобуси ме притискат и душат. Къде е хубавия въздух? Къде изчезна свежеста? И сякаш вече не ни пука, че живеем в прахта. Не, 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 този прашен град. Не, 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 вече въздух не достига в моя роден град.